Ето, че дойде ред и на фиксираните знаци, Скорпион и Телец и вашата седмична прогноза за периода от 12 до 18 септември. Разбира се, ще започна с всички, които сте родени под знака на Скорпион, но и тези от вас, които имате Луна или Асцендент в този знак. За всички, които харесвате видеята и прогнозите, които правя, може да ме последвате и на моята Facebook страница Астро и Таро с Ади. Нека да видим, Скорпиони, какво е вашето ангелско напътствие за седмицата 12-18 септември. Нещо важно, което ще излезе като насок. Разбира се, вие интуитивно ще си усетите дали отговаря за вашата ситуация, изобщо дали отговаря за вас или по-скоро не. Всички, които сте родени под знака на Скорпион, какво искат да ви кажат ангелите? Важно послание за вас. Искам да усетя вашата карта. Ето тази. Пречистване. Седмицата е изключително удачна да пречистите тялото си. С голяма любов и уважение те молим да премахнеш токсините от своето тяло. По твоя молба ще ти помогнем да намериш здравословни начини да се справиш с напрежението и да се освободиш от носталгията по стария си начин на живот. Предай грижите и тревогите си на нас и се радвай на прекрасните усещания в новото си пречистено тяло. Дали тук става въпрос за някакъв вид диета, хранителен режим, енергийно пречистване дори, или просто някакъв вид промяна в начина, по който се храните? Може, примерно, да започнете да обръщате внимание на това какво, с какво се храните, какво слагате на масата. Тук ключовата думичка е пречистване. От това имате нужда. Или поне това ангелите ви съветват. Да се пречистите. Луната е намаляваща, така че е прекрасно време през следващите 7 дни. Нека да видим, Скорпиони, какво ви предстои в любовен план през седмицата 12-18. Важни събития, а може би насоки от картите за всички, които гледате това видео. Любовта за вас. Каква ще бъде през седмицата? Заземяваща. Имате пажът пентакли. Нови уроци идват към вас. Някои могат да стартират нова връзка, други могат да започнат активна комуникация или покрай работни ангажименти нещо да се развие там. Може да имате отношения с по-млад от вас, човек, който има на какво да ви научи. Да ви научи, че заслужавате справедливост. И двете карти са свързани с справедливостта, с това каквото получиш, това и ще дадеш. Много е важно тук да съхраните енергията си, да се балансирате, да бъдете стабилни, някак си да усвоите урока на даването и получаването. Някои от вас могат тук дори да очакват връщане на заем, може би парите, финансите по някакъв начин са така силно застъпени във вашия любовен живот. Някои от вас могат примерно да очакват разрешаване на някакъв съдебен казус, бракоразводно дело, може да очаквате финансови облаги, обезщетение също така. Но много от вас ще се опитат по някакъв начин да потърсят лична справедливост или да очакват, че съдбата ще ги възнагради. Много е важно тук да вземете решение, което да бъде справедливо. Да погледнете монетата от двете страни. Да бъдете много спокойни, хладнокръвни дори при вземането на решение, да намерите златната среда. Но така една голяма част от скорпионите най-вероятно тук ще се надяват на това да се разреши някакъв проблем, който е свързан с справедливост, с баланс, с възвръщаемост на някакви финансови ресурси. Най-вероятно тук някои от вас могат дори да водят съдебно дело за родителство. Тук дори за дете някои от вас, други пък ще дават пари за обучение на вашето дете или на ваше собствено обучение. Може да запишете курс. Въпреки че питаме тук за любов, много от вас искат справедливост. На дъното Асо жезли, за нещо някак си ще горите.
голяма страст има във вас през седмицата, може да се впуснете в някакъв вид нова връзка или нещо, което ви пали, нещо, което ви ентусиазира, вдъхновява ви да творите, да сте креативни. Хайде да видим още какво да очаквате Скорпиони през седмицата. 12, 18. Някои от вас са пред дилема и не знаете изобщо какво решение да вземат. Може би се колебаете. Опитвате се да сте спокойни, уравновесени, да потиснете своите емоции и чувства. Да намерите някакъв вид компромис. Има страх във вас обаче. Повечето от скорпионите, поне през седмицата, е това, което излиза като информация, че се интересувате по-скоро от финансовата част, от работа. Ще имате изключително много ангажименти. Тук някои, сякаш самите карти ми казват, че не се интересувате толкова от любов, от взаимоотношения, колкото искате тук да намерите някакъв компромисен вариант, да подобрите вашето финансово положение. И по някакъв начин да имате работа, да надграждате това, което умеете. Някои тук имат притеснения за пари, притеснения за имот, за жилище. Може да сте притиснати от финансови проблеми. Може да имате проблеми в служебен план. Иначе на дъното двойка чаши, някаква среща, може би. Среща с приятел, среща с любим човек. Тук ще има някакъв вид сдобряване, така, хармонизиране, радостни събития при голяма част от скорпионите. Но усещам, че някой тук се опитва да си блокира емоциите. Не знам, не може да вземе решение, колебае се, може да се колебаете между двама човека или просто се опитвате да си потиснете емоционалната природа, да намерите някакъв такъв по-балансиращ, компромисен вариант. Много везняшка енергия, козирожка също. Може би някой от вас тук се интересуват от човек, който е с силни везни в наталната си карта. Да видим какво иска да ви каже човекът, за когото си мислите скорпиони, какво послание иска да ви изпрати през седмицата. Бих искала да те опозная по-добре. Както още стартирах в прогнозата, в любовен план, някои от вас започват нов вид отношения, нова връзка, може ново запознанство дори. Така че тук тези от вас, които или през седмицата, или в началото на месеца сте се запознали с някого, ще се опознаете. И този човек иска да узнае повече информация за вас, да ви опознае. Някои от вас могат да отидат и на първа среща. Така. Нека да видим, тук е любовния оракул за вас, скорпиони. Какво ви предстои в любовта, във връзките, ако имате такива. Ами пак темата за парите си излиза. Между другото, тази карта иска също да излезе. Нека да видим. Карта иллюзии. Ами някои от вас така, ще бъдат силно концентрирани върху работата си, върху бизнеса си, върху парите. Може да сте изключително ангажирани, да си мислите за конкретен човек, особено ако сте мъже, може да си мислите много за дадена жена, която е на разстояние от вас. Да й гледате снимки, да й се наслаждавате в социалните мрежи, да я издигате на пиедестал. Други трябва да се разделят с илюзии по отношение на човек, който гледа само финансовата си изгода. Хващайте това, което ви отговаря на ситуацията. Не всичко, разбира се, така ще ви... Не искам да употребявам думичката резонира, но ще ви отговаря. Така че някой тук ще си мислят за конкретен човек, който е на разстояние от вас, но е с много чиста душа. Много-много чиста душа. Тук ще има и разколване на чувства, илюзии, 16, може би 16 септември ще бъде важен за вас, но много работа ви чака, скорпиони, много-много работа. Така, хайде да видим какво ви предстои в професионален план. Видяхме, че имате много пентакли в прогнозата, което означава, че тук ще се стремите към материализация, към стабилност.
професионален план, Скорпиони, през седмицата. Какво да очаквате? 10 пентакли. Да видим тук. Дяволът, жрица, паш пентакли пак ви излиза, въпреки че е на дъното тук. Някои от вас работят, ама здраво работят. За хора или за фирма, която е семейна. Други някак си работят за някого или за семейство, което е много богато, много стабилно. Тук по този дявол ми се струва, че има хора, които ще изнемогват. Просто твърде много физически труд. Вижте тук двамата как работят. Може дори да работите с партньора на едно и също място. Или там нещо да се зароди. Може да имате интриги, някакви неприятности. Да ви товарят допълнително с смени. Да работите извънредно или пък не на трудов договор, ами нелегално, може дори нощен труд да извършвате. Жрицата тук подсказва, че някои от вас може би обмислят или да запишат курс, или се занимавате с езотерика. Някои от вас могат дори да отидат на консултация, да им предстои консултация с човек, който е или таролог, или астролог, ясновидец, относно някаква ситуация, която е свързана в служебен план, но не е задължително. Някой тук имам усещането, че прекалено много си гадае, чак направо прекалява относно ситуация, която е свързана с семейство или работите нещо, което е нелегално. Някой тук има познания или се занимава с таро. Пажът пентакли. Събира информация. Някой тук събира слухти. Не иска да излезе напред под светлините на прожекторите. Ами стои, наблюдава. Може да бъдете наблюдавани в служебен план. Да бъдете следени. Някой непрекъснато да слухти, да ви наблюдава. Или да не смеете да направите някакъв вид крачка. Хайде да видим в служебен план, Скорпиони, какво се случва тук. Карта умереност, някакъв компромисен вариант трябва да се намери тук. Златната среда. Някои от вас ще имат нужда от спокойствие, от лечение. Може дори да започнете някакъв вид терапия или да съвместявате две дейности. Две сфери. О, тук ще трябва да се лекувате след конфликт. Може да има оттегляне от конфликтна ситуация в служебен план, да има големи дразги, неприятности. Дявола ви се пада и 8 чаши на дъното. Защо ми се струва, че искате да напуснете работа или да правите някакъв вид промяна, оттегляне? Може да се чувствате много разочаровани. Тук ми се струва, че сте в някаква много такава дяволска енергия, ситуация, която не можете да не издържате повече, обаче сте закотвени и нещо ви държи здраво в работен план. Някои работят нещо, което, пак казваме, нелегално, което ги изтормозва психически. Други пък стоят само заради парите. Сатурн, тук имате Сатурн до дявола, което означава непрекъснат труд. Много-много отдаване. И тук материята е силно ви влияе, но ми се струва, че искате да се оттеглите от някаква конфликтна ситуация в работен план. Някакси имате нужда просто от спокойствие, от почивка, да се отдръпнете. То е интересно, че Юпитер и Сатурн, които са много противоположни. Сатурн свива, Юпитер разширява. Така че някои от вас имат някаква борба в служебен план, в професионален план, не се чувствате удовлетворени, усещате, че имате нужда от нещо друго. Някакси не усещам пълнота да сте удовлетворени, напротив, много ядове и гняв. Така, добре, нека да видим и Ленорман.
Но два пъти дявола, много работа, изключително много работа, такава тежка, физическа или работа на нощни смени, нещо нелегално. Може да работите с партньора или да имате любовна афера в професионален план. Караници заради трето лице. Някой да създава интриги. Видим скорпиони. Какво ви предстои през следващите 7 дни? Имате детето под номер 13. 13 септември, което е вторник, може да бъде много важен за вас. Някои ще се вдъхновят. Да гонят някакви, не знам, неща, които са ви интересни, нещо, което ви е любопитно. Други могат дори да се занимават с някакво дете, дори ваше собствено или внуче. Тук при някои сякаш ще искат да започват нещо ново, нещо, което ще ги ентусиазира и ще ги вдъхновява. То не случайно ви се падна ясо жезли. Твърде много енергия ще имате през седмицата. Някакси ще си гоните неща, които са ви много-много интересни и любопитни. Може в живота ви да влезе такъв човек, който е много интересен, но и така леко с детинско поведение, инфантилно. Някои сякаш гонят нещо, искат да уловят, но не успяват. Иначе тук е една много чиста енергия. Излиза при вас, скорпиони. Но запознанство, комуникация с млад човек също така. Или просто някакво любопитство, което ще ви води през седмицата. Нещо ново, нова връзка, нова работа, нов вид дейност, която ви е много-много интересна, ви пали любопитството. Това е, което виждам, скорпиони. Надявам се прогнозата да ви е била полезна и ви пожелавам успешна седмица. Здравейте, телци! Хайде да видим и вашата седмична прогноза, която включва периода от 12 до 18 септември. Какво да очаквате през следващите 7 дни? Като в началото на прогнозата ще ви изтегля едно ангелско напътствие за конкретния период, но разбира се, вие интуитивно ще си усетите дали посланието отговаря на вашата ситуация или по-скоро не. Нека да видим какво ангелите искат да ви подскажат за седмицата 12-18 септември, като прогнозата е подходяща за всички, които сте родени под знака на Телец, но и тези от вас, които имате Луна или Асцендент в този знак. Нека да видим послание за вас, телци. Какво е то? Ето това е картата. Сърдечна чакра. Някои от вас могат да усетят блокаж именно в този енергиен център. Любовта е сърцевината на всичко. Сърцето ти е центърът на физическото тяло и е настроено най-вече към любовта. Безопасно е да обичаш и да бъдеш обичан, обичана, с отворено сърце, защото ние сме край теб и ти даваме най-добрата закрила и напътствие. Някои от вас може да се притесняват да разкрият чувствата си. Други могат дори да се притесняват да се отворят емоционално към хората. Защо? Защото най-вероятно сте били твърде често наранявани. Може би така, през годините сте били хора, които сте така, били отворени към околните, но са ви наранявали или просто не сте били разбирани. И затова тук има някакъв блокаж. Някой от вас сякаш се, да, твърде много се е блокирал и не се отваря, не говори, не изразява чувствата си. Казва си не. Ще си затворя сърцето, няма да допусна любовта да влезе в живота ми. Някакси така усещам самата карта, разбира се, говоря съвсем интуитивно. Не за всеки това ще е валидно, но тук някой от вас трябва да обърна внимание точно на този енергиен център, на сърдечната чакра. Дори тук може буквално да има хора с сърдечни проблеми. Именно когато имаме блокаж там, се появяват и тези проблеми в физически аспект. Така, хайде да видим
Явно тук проблемът е точно в емоционалната част. Да видим, телци, какво да очаквате в любовта през седмицата 12-18 септември. Любовна прогноза. Рицар чаши. Тук някой се появява обаче, някой или нов ухажор, или човек, който ще ви пише, може да ви покани на среща, може да ви ухажва. Това е много романтичен мъж, младеж. Може да го познаете по това, че има татуировки или може би дори да цъфне пред вратата ви с букет рози. Телци, тук определено някой ще си изрази своите чувства към вас, особено ако сте дами. Това може да бъде да си пишете с някого, момче, което иска и е влюбено, има чувства, харесва ви, иска да ги изрази. Да видим още какво ви предстои. Охо, че и кралица чаши, много интересно. Ще имате много възможности, телци, много възможности. Някой тук наистина не говори открито за своите чувства, всичко изживява на много дълбоко ниво. Кралица чаши тук е много умерена, много балансирана, много Нептунова, такава креативно-творческа личност, много интуитивна. Дори не бих се очудила, ако изпитвате много дълбоки чувства, но не ги показвате. Именно тук съветът, сякаш крайната карта е: отвори се, покажи емоции, радвай се на това, което ти се случва. Ще имате много възможности, то златни. Някак си тук се отворете към живота, радвайте се, усмихвайте се, бъдете отворени. Защо? Защото вижте двете енергии, които тук имаме блокаж, тук имаме разтваряне, отваряне на... в емоционален, любовен план. Много възможности идват към вас, особено към дамите. Тук дори хващам енергия на така високо духовни дами, с много силна интуиция. Може да имате интересни сънища, прозрения, да творите, да сте много креативни, да пишете, да рисувате. Отваря се една много хубава енергия, емоционално. Вижте, само чаши при вас, което означава силно любовна, романтична, емоционална седмица. Партньора ви може да ви изненада много приятно. При други може тук да предстои влюбване. Може да предстои влюбване при някои дами. Някои могат да пазят в тайна връзката си, чувствата си, да не говорят, да не разкриват. Други могат да бъдат твърде пък крайни в емоциите си, твърде нестабилни. Може доста често, примерно, да си така да плачете, после пък да се усмихвате, да се радвате на живота. Има една нестабилност тук, но явно това пълнолуние в Риби силно ви влияе, телци. Много хубави карти, харесват ми. На фона на именно тази, която ви е като съвет, хубави карти. Тук обаче на дъното имате кулата. Нещо може да ви изненада, нещо, което ще дойде като гръм от ясно небе, но което е за добро. Аз смятам, че това е изненадващо събитие или новина, може би изненадваща среща, случка, ще ви променят, ще ви трансформират. Не се плашете от промените, които идват. Нещо извънредно ще се случи. Нещо, което сякаш е като Божие провидение, заради тези светкавици, казвам. Други могат да минават през някакви такива, през някакво нервно напрежение, сътресение, нестабилност в емоционален план. Така, може имате конфликтна ситуация, да кажем, но тук трябва да сте по-спокойни и уверени в своите чувства, да се доверявате на интуицията и на способностите си. Да видим, телци, още в любовен план какво да очаквате през седмицата. Ми слънцето! Много радост! Вижте, и девете чаши, избъдване на някакво желание, сбъдване на мечта. Слънцето говори тук за една много чиста енергия. Да се радвате на живота. Някои дори могат да станат родители. Или да се радвате на детенце. Да има някаква пълнота тук. Появява се един огнен крал, който може да е от
Да, може да е лъв, но може и да е от другите огнени знаци, овен и стрелец. Много силна огнена енергия, много его. Особено дамите, които имат връзка с човек, който е така бизнесмен, човек с лидерски качества, човек, който е свикнал да поеме контрола, тук може да прояви ревност към вас. На него му предстои пътуване. Някакви професионални успехи, победи също така, но той ще иска да триумфира, да командва, да ръководи връзката. Ако сте мъже, тук може да изревнувате заради дете, да имате проблеми с дете също така, или да сте изключително ангажирани в професионален план. Но, понеже знам, че повече дами гледат прогнозите, тук ми се струва, че повечето от вас имат отношения с този огнен крал, който тук може да бъде много избухлив. В тази кола да е много избухлив, много ревнив, собственически настроен, но и много страстен. Вижте го. Целият заобиколен от огън, от пламъци, не издържа. Много силно его, тук може да ви издразни по някое време, така да избухне поради някаква ситуация, но колесницата носи движение. Този мъж ми се струва, че или му предстои някакво преместване, да пътува на някъде, или имате връзка от разстояние. Така, а какво иска да ви каже той? Какво иска да ви каже човекът, за когото си мислите през седмицата, телци? Какво иска да ви каже? Обожавам твоята интелигентност. Това ще ви каже през седмицата. Харесва ума ви. Може би е влюбен именно в него. В знанията ви. В начина, по който мислите, анализирате, говорите. Може дори да обича гласа ви. Тук става въпрос и за връзка, която е основана на интелигентност, на разговори. Може да водите важни разговори. Венера е в Дева, но пък в квадрат с Марс в Близнаци, така че темата е за интелигентността, за това кой е по-умен, кой е по-знаещ, ще бъде силно застъпена при вас, телци. И да не забравя от руския оракул, искам да ви изтегля една карта през седмицата. Нещо важно, което ще се случи. Една карта за телец, подарък. Някои от вас могат да получат буквално подарък, буквално може гривна. При други стрелите на Амур ще ви застигнат и ще има влюбване. 15 като ден, четвъртък. 15 септември някои от вас могат да получат изненадващ подарък, понеже ви се падна кулата. Нещо изненадващо, нещо непредвидено. Така че да, може би вие ще направите подарък или другия човек ще ви изненада с такъв жест. Така, хайде да видим в професионален план. Телци, какво да очаквате през седмицата? Важни събития. Тук обаче ми се струва, че няма да има промяна. Някакъв застой. Някои от вас могат да се ангажират с финансови въпроси. Други могат да са ограничени, да усещате, че сте потиснати на работното място. Може ви е много скучно на моменти. Някои от вас ще бъдат натоварени с страшно много отговорности, много ангажименти, задачи, други могат да се месят от един офис в друг, да усещате един товар, една тежест. Това е много Сатурнова карта, 10-те жезъла, страшно много отговорности. Така, понеже знаят, че вие сте отговорни хора и ще ви натоварят допълнително. Други някак си ще бъдат пред дилема какво точно да правят в служебен план. Може да получите някакво предложение, покана за друго работно място,
Други ще са много мълчаливи, ще си траят, все едно, че нищо не сте видяли. Тази карта тук говори за материални придобивки, за това, че може дори да получите повишение или да се опитате по някакъв начин да намерите компромисен вариант, да говорите с шефовете, с началниците си за увеличение на вашата заплата или за получаване на бонуси. Някои от вас могат тук да се погрижат за себе си. Примерно може дори да бъдете малко по-щедри от към харчене. Също така. Но тези четири пентакъла по-скоро дават една стабилност, една устойчивост. Но и ограничение. Някои тук може да работят за по-малко, отколкото заслужават. И към края на седмицата да осъзнаете и да разберете, че заслужавате по-добро възнаграждение. Така, нека да видим още, но ще имате доста работа. Може да мълчите повече в службата. Да не сте много отворени към контакти, към говорене, споделяне също така. Може да научите някаква информация, но да си е само за вас. Нека да видим. Може тук да имате работа с жена, която е много важна. Телци, какво да очаквате тук? Някои ще си траят, други сякаш май са склонни да прекъсват отношения, не знам, да правят промени. Така. Интересно, защото тук наистина ми се струва, че някои от вас обмислят да напуснат работа, да приключат, да отрежат. Други ще бъдат в едно огромно колебание и ще чакат на бъдещето или от само себе си да се вземе някакво решение. Може би ще има и такива от вас, които ще се чудят дали да пътуват, дали да се местят, дали да напуснат. Трите чаши, всъщност, тук ми се струва, че на много от вас ще им се живее, че на много от вас ще им се забавлява и няма много-много да ви се работи. Тук ще бъдете изправени пред избор. Някои от вас дори могат да се събират с колеги да празнуват нещо. Но има някакъв вид елемент на забавление през седмицата, Телци. Може да се опитате тук да се сприятелите с клиенти или просто да имате някакъв повод тук за празнуване. Но тук ми се струва, че сте много объркани и някак си ви е трудно да вземете категорично решение. Тази смърт изисква промяна, тази смърт изисква трансформация, т.е. нещата да не стоят на едно място. Смъртта изисква отсичане, ма тук вижте колко е буквално смъртта с тези криле и с тази коса. Тук има един мъж, който страда с тази червена роза. Много интересна препратка, Телци, но сякаш ми се струва, че обмисляте промяна. Тук искам още една карта. 8 пентакъла. Доста работа ви чака. Някои дори могат да захванат обучение. Или ще имате много поръчки, ако работите с клиенти. Много труд и надграждане. Ама като цяло дълбоко във вас има някакъв вид колебание, несигурност, неувереност. И една карта от Ленорман. Нека да видим за вас, Телци, през седмицата. 12, 18, детелинката, късмет, неочаквани възможности, печалби от лотарийни игри, бонуси, парички идват към вас, Телци. Точно през тази седмица най-вероятно ще получите, може би, по-скромна сума, но очаквайте така финансови облаги, подарък, неочаквани възможности и късмет. Това е, което виждам. Пожелавам ви късметлийска седмица!